да сме до сега. Запали ли сте, запали? Кашето ми и яда. Ще се направя яде. Добро. Насминкате ли се? Ба сега, чека ме ред. Има голема случва. Добро. А каков фестивал е Малешевско звънче? Детски фестивал. На забавни песни. Да. Добро. И ние всички играме три наши песни. Да. Добро. Cheerleader. Супер. Супер. Имате ли трема? Не.